Той се или Души са излекували. Души? Люди. Да, да. Докторите не лечи, я само. И трябва речнички. Той Защо да не помогне людима? Виж, като имаш проблем. Души, да се знаеш, що се вика души. Люди. Народ. исти от своя. Души се вика народ. Народ. 4000 души, то е 4000 народ. Души е кратовски или? Да. Души, то е народ. Народ. 4000 души. Душа, то е една душа, Ти имаш един душа. човек. Една душа, един човек. 4000 Ти една човека. душа имаш. Една душа. Я 2, 3. Той души, знаеш що значи души? Той е народ. Народ. Човек. Един човек. 2. 4000 човека съм я най-мълце излекувал. Прошени доларуха. Ти да си Америка само ако ги пуща благослов и се стварат чудо. По-лъка му збори, он да те свате. По-лъка збори, да те свате, да. По-лъка збори. Кога одам дома, ке Включиш, мемория. Включиш мемория, Да. мемория Да. и окретеш ръса. Руса. Ръса. Столар. Столар, бело дрво. Бело дърво. Да. А църно пишно. Църно пишло. Да. Църно. Църн. Църно му пише. Църн. Църно, да. Църн. Църно бе, църно пише. Пишен. Судбина. Судбината. Не. Судбина. Судбината. Судни. Пише на судбина от Господ. И морам да ви лечи другави. И аз съм един у вас. Америка най-ке страда. Ваша Америка. Ке най-страда. Много е безобразна. Злобна народ е унищила. Злобна е Америка. Злобна. Ваша Америка. Злобна е кратовски или? Кратовски. Злобна се знаеш. Има речник на кратовски. Злобна е Америка. Да. И народ е по... Добра, да каже добра Америка. Добра Америка. Лоша. Лоша Америка. Разтори свето. Еке страда. Еке... Точно, а? Не видиш. Некои страни, да. Да. По некои Не е поштено. Да. И ти сега да живиш, аз искам да живи. Да. Приче сръбски имам. Волиш ти да живиш, волим я да живи. Аха. И ти да живиш и я. Ти си от месо и кости, и аз съм исто месо кости. А защо ти има лошо? Овако. Тебе овако да са. Фуц. Един с друг. Фуц. Така, един с друг трябва да са.